там до веселка. Скажи малко повече за твой канал, приятели. За банката гейминг и снимам клипчета за YouTube. Добре, разкажи малко повече за твой канал. Добре, приятели, добре. Ще го намерите. Това е приятели, наистина си имам още. И така, намерете го, но е... И какво мислиш за него? Ми, доста добър метеч. Ооо, това е страхотно. Днес, което искаш да му пожелаеш? Да спечели турнир. Добре. Ами, пожелавам ти супер готово настроение днес. Какви игри обичаш да играеш? Ами, шутър игри. Кажи някои. И футболни. Ми, Rainbow Six. Ооо, браво. Това е интересно. А, футбол? Фифа? Да, фифа, да. А пес? Не, пес не ме кеф, фифата е по-готина. Добре. Да, фифата е 2018, добре. Пожалуйста, скажеш.